За мен тази вечер е голяма чест и голямо удоволствие да открием този невероятен празник. София ще бъде светлини, топлина и магия, коледна магия. За трети път столицата ни прегръща коледно, предколедно, с много настроение и с много радост и с много изненади за малки и за големи. И така както всички виждате, нашата коледна магия, Софийската, вече може да съперничи на подобни коледни магии в страни, които имат много дълги традиции, на прочути базари в много европейски столици. Тази година става още по-голяма тази магия. И тук ще можем да се насладим на много аромати, на много изненади, на много емоции, ще има за всички, но има и нещо още по-важно, че в тези дни всички ние ще се опитаме да погледнем надълбоко в душите си, да открием отново човека, да дръпнем онези позабравени струни на добротата, да се откъснем от злободневието и наистина да вярваме в коледните чудеса. Аз съм от хората, които смятам, че всеки ден трябва да отваряме човешкото си сърце за доброто и че чудесата не са само в коледната вечер. Те трябва да са всеки ден в нас. Затова ни трябва и любов, и сила, и вяра, и това да сме предани на себе си и да знаем, че не можем да се чувстваме щастливи, ако човека до нас не е щастлив и че нашето благоденствие зависи от благоденствието на тези около нас. И да си спомним, че всички заедно, ако сме заедно наистина, можем да пишем още по-красивата приказка на нашия живот. И затова в тези предколедни дни това е моето искрено пожелание. Нека да бъдем здрави, да се наслаждаваме, да вярваме в чудесата, да направим така, че и тези, които са лишени от коледни вълшебства, да повярват и те в коледните чудеса, като дадем и душата, и сърцето си за благотворителните цели, с които е зареден и този коледен базар. На добър час пожелавам на всички весели коледни празници, да сме живи, здрави, щастливи и да бъдем заедно. За мен е изключителна чест и привилегия да съм част от откриването на този прекрасен коледен фестивал. Надявам се в следващите дни всички да успеете да се забавлявате, да усетите коледния дух. Надявам се този фестивал да напомня на всички, че добрината не се проявява само по Коледа. Хубаво е да сме добри през цялата година. Нека си го повтаряме, когато видим който и да е в беда и да се опитваме да помогнем. Искам да изразя специални благодарности на организаторите на Коледния фестивал, които тази година ще ни помогнат да направим специална елха на децата на София, която ще е украсена с над 200 топки, изрисувани от деца в детските градини на столицата. Каня ви след 1 декември да дойдете да я видите и вие, да видите какви прекрасни неща творят нашите деца. Успех на фестивала и пожелавам светли коледни празници на всички!